18 години след едно от най-знаковите убийства на прехода, това на боса на ВИС-2, вдовицата му Мая Илиева продължава да живее дискретно, заможно и умно. Изключително малко хора говорят за нея, но се твърди, че не е съсипала голямото наследство на главния, през годините е продала доста неща у нас и е запазила инвестиции в чужбина. Мая Илиева върти бизнес за милиони. Дискретност. Мая рядко се появява в публичното пространство. През последните години хубавата вдовица сякаш съвсем изчезна. Наскоро Евгений Минчев публикува в профила си във Фейсбук усмихната снимка с нея с надпис «Незабравима вечер в компанията на Мая Илиева и Анна Градева в ресторанта под нас». Беше ми приятно да шумя сам на себе си под прозорците ми. Вероятно светският лъв е почерпил за ремонта на новото си жилище. В България Мая Илиева живее в затворен комплекс в Панчарево заедно с трите си деца Криста, Андрея и Георги. За имотите в Доминикана само се носят слухове. Мая, жената, която укроти Георги Илиев. Едва ли някой ще потвърди или опровергае официално ширещите се от години слухове за имотите на Жоро Илиев, как купил големи парцели в екзотичния курорт преди години и след това на тяхно място изникнали луксозни хотели, които носят огромни печалби на наследниците му и до днес. След смъртта на Георги Илиев, Мая закупила голямо имение там, в което заедно с децата и нейни приятели почиват през ваканциите. Преди време в публичното пространство се появи снимка, за която се твърди, че голямата дъщеря на Адриана Тюркмен Александра се е щръкнала върху един от ретроавтомобилите на Мая, именно пред имението в Доминикана. Вдовицата на митичния Филип Найденов Фатик, който бе застрелян на 19 август 2003 година посред бял ден на светофар на кръстовището на столичните булеварди България и Гоце Делчев, Адриана Тюркмен, от години е близка приятелка с Мая Илиева. Убийството на Георги Илиев, 18 години неразкрито. Според регистъра на публичните продажби, поддържан от частните съдебни изпълнители, лобното място на Жоро Илиев, легендарната дискотека Multiplace в Слънчев бряг, където бе застрелян с един куршум на 25 август 2005 година, е свалена от продажба от частен съдебен изпълнител от кантората на ЧСЕ и Ивелина Божилова потвърдиха, че не продават имота в момента. До сега бяха направени два опита, последният в началото на юли 2022 година, да се намери купувач на тухлената сграда с площ 3200 квадратни метра с обявена начална цена на продажбата 1 и 500 000 евро. Жоро Илиев бе застрелян в сърцето от снайперист в любимия му Буда бар, където е отишъл след победата на неговия футболен отбор Локомотив Пловдив над Белград от първия предварителен кръг за купата на УЕФА, който се игра в Бургас. Малко преди 23 часа и 30 минути главния се изправя и бавно крачи из бара, докато говори по телефона. Малко след това се слича на земята. Снайперист, скрит зад близко дърво, го лучва с пушка 22 калибър въпреки многобройната охрана. Кошумът е попаднал почти до сърцето и е разкъсал основни кръвоносни съдове. Версиите. Убийството на боса на Вайхолдинг остана неразкрито, макар че през 2013 година полицията арестува банда пернишки килъри и бе обявено, че са замесени и в смъртта на Жоро Илиев. В началото разследващите работят по десетки версии за екзекуцията от конфликт при разпределение на територии на нелегален бизнес през война за терени по морето и дори за личен конфликт. Една от популярните версии е, че Жоро Илиев е убит от пернишкия наркобос Васил Арарски Райко Кръвта. Месеци преди смъртта си той разжалва Райко, тъй като го подозира, че е убил неговия кумец Васил Горчев Пюравия. Благоевградският лихвар контролирал черно тото, но е застрелян през януари 2005 година. Предполага се, че интересите му в хазарта и трафика на дрога се сблъскват с тези на Райко.
Криминалисти установяват, че кръвта и още двама от свитата му са били в Слънчев бряг в дните около убийството на Жоро Илиев и се налага версията, че Арарски е убил главния, тъй като научил, че той е поръчал неговото ликвидиране. Това обаче не бе доказано. Два месеца след екзекуцията на Жоро Илиев, неизвестен килър застреля Райко Кръвта пред хотел «Струма» в Перник. Георги Илиев доживя само 39 години. Той управлява ВИС 2 точно 10 години. След като наследи криминалната империя на брат си Васил, който бе убит от неизвестни килъри на 25 април 1995 година на път за собствения си ресторант щаб-квартира на ВИС в София «Мираж». На мястото на заведението днес се издига луксозна жилищна кооперация. Сестрата на братя Илиеви Мариана все още живее в Пловдив и има собствен бизнес. Вдовицата Мая наследява лъвския пай от богатството и не го пропилява. Говори се, че знакови висаджии също са получили дялове, но няма официално потвърждение. В заключение, историята на Георги Илиев, известен като главния, остава трагичен и мистериозен епизод в българската криминална история. Неговата смърт, както и многото версии и спекулации около нея, остават неразкрити и забравени в мрака на времето. Семейството Илиеви, особено Мая Илиева, продължава да владее огромно наследство и да живее дискретно и заможно. Тази история ни напомня за сложните и тъмни страни на подземния свят и влиянието му върху обществото. Смъртта на главния ни доказва, че много тайни никога няма да бъдат разкрити и че истината често остава скрита зад кулисите на властни структури и интереси. Това е история, която продължава да владява хората и да ги кара да се питат за действителните събития зад публичния образ на богатството и властта.